И така, както ви казах, дългоочакваната ни среща с професор Екатерина Михайлова вече е факт и тя е в студиото ни. Бивш народен представител, конституционалист, университетски преподавател. Здравейте, добре дошли. Здравейте, благодаря ви. Сега, поканихме ви да си говорим за промените в Конституцията, сериозни критики от различни експерти, конституционалисти у нас, но имаме вече и становище на Венецианската комисия, която установи практическа липса, цитирам, на мотиви за промените в Конституцията. Съгласна ли сте с това становище? Абсолютно. И това е нещо, което доста колеги сме казвали и формално, и неформално в становищата си. Вижте, това е много сериозен въпрос, който се повдига и от страна на Венецианската комисия. И струва ми се, че е добре да го чуят нашите действащи в момента политици, депутати, министри, който където се намира. Всъщност, това, което ни казва комисията, а и много хора в България го казват, е, че един закон, основен закон още повече, не трябва да се прави ей така, на парче, на крак, в движение, без сериозно обмислене. Самия закон за нормативните актове ни е дал една много добра рамка, казвам законова рамка, която, за съжаление, не се спазва или поне в повечето случаи не се спазва. Вярно е, че самия закон не говори за конституция, но за конституцията още повече са тези изисквания, които имаме в закона. Те какви са? Обоснованост, т.е. да бъде направена една много сериозна преценка, нужна ли е въобще промяна или да, нещо ново. Оценка на въздействие, т.е. какво ще се случи след като нещо бъде направено, а не само да заявим, ама искам да стане. Освен това, трябва да има задължителни обществени консултации. Вижте другата критика на Венецианската комисия. Внася се един законопроект за промяна в основния закон, който законопроект не е обсъден с никого преди това. Аз тук обичам и вече се повтарям, може би, с този цитат, но един от най-голямите български конституционалисти, професор Стефан Баламезов, живял по времето на царството и началото на републиката. Той има едни учебници, които всички, които се занимаваме с конституционно право, сме чели. И там той казва следното. Конституцията не може да се изменя, допълва или отменя без предварително да е заявено такова намерение и не трябва да се изненадва избирателя. Ние бехме изненадани. Не бехме изненадани в една част. Темата за промяна в структурирането на кадровия орган на съдебната власт беше заявка от много години от политически партии и лидери. И това беше очаквано, да има подобно нещо като предложение. И виждате, че там като че ли има критики, но те са концептуални. И не са чак толкова тежки, те са поправими. Да. Но бехме изненадани с останалите предложения. Защо според вас всички тези неща се пропускат и сякаш виждаме конституционни промени, както го определиха и други колеги, по бързата писта? Защо? Няма бърза писта тук. Има бавна. Въпросът е защо толкова бързо се изготвят едни промени, които се предлагат, пропускайки ето това като основна препоръка и липса обществено обсъждане. Не мога да дам отговор. Аз във времето преди да влезе проекта за Конституция се опитах в публични говорения, защото не съм имала възможност за други, да споделя опита за предишни промени в Конституцията. Добри или лоши, но практиката беше обратната. Първо се прави една комисия. В тази комисия влизат политически ангажирани лица, плюс с професионални познания, които поемат отговорността за своите политически сили и подготвяме предварително, аз съм била част от такива комисии, подготвяме предварително проект, който знаем, че има подкрепа. Т.е. влиза в деловодството на Народното събрание. С мнозинството необходимото. Солидно мнозинство. Да. Освен това, първо се разбирахме, т.е. къде, какво можем да промениме, и на второ място ползвахме експерти. Експерти от самото Народно събрание, които са се занимавали с тази работа, външни, посочени от политическите сили, които подпомагаха
изработването на проект. Тук се тръгна по друг ред и затова ми се струва, че се появиха тези дефекти, защото ако беха потърсили и съгласие, и експертиза в този начален етап, който, да, между другото, аз не случайно почнах с закона за нормативните актове. Ако беха спазени тези процедури, всичко това, струва ми се, че щеше да отпадне. Сега дано чуя това, което сме казали и казват колеги. Както започна всичко по бързата писта с едни бързи предложения за промени, така сега се успокоява темпото и се надявам да има по-широко обществено обсъждане и всички тези неща се изчистят. Да влезем в конкретика обаче. Сега Венецианската комисия препоръчва се предварително да бъдат определени онези, които биха оглавили служебното правителство, като не е изразена подкрепа за възможността това да бъдат председателят на Народното събрание или ръководителят на Конституционния съд. Не среща подкрепа предложението служебния премиер да се избира от парламента. Това е една от основните промени, които предизвика сериозни брожения, дори и на експертно ниво. Вижте, аз не съм чула колега, който да подкрепя това предложение. И то не е случайно, защото председателя на Народното събрание е политическа, ярка политическа фигура. Тоест, далече от образа на служебен премиер, а председателя на Конституционния съд не може да бъде служебен министър-председател. Самата Конституция казва, че членовете на Конституционния съд не могат да заемат други позиции. Абсолютно никакви. Дори не могат да се занимават с преподавателска дейност. Те спират в този период от време, в който са конституционни съдии, да правят каквото и да било правят друго. Нещо друго, и то не е случайно. То е за да бъдат откъснати от влияния, които да им се оказват, ако заемат и някакви други позиции. Тоест, ако това се приеме, имаме несъвместимост. Човека трябва да се откаже от това да е конституционен съдия. Иначе, хубава е идеята да има това среща подкрепа и от други места, да има един кръг от лица, сред които да се търси този служебен премиер. Сега, който кръг да се избере? В Венецианската комисия не са отбелязали за Българска народна банка, да, но може би не са прочели закон за Българска народна банка. Все пак не очаквам... Вие като конституционалист... Оставете конституционалист, аз съм го прочел. Да. И съм им го написала в моето становище. Ще трябва, може би, да променят закона за Българска народна банка, защото в самия закон е казано, че не може управителя на БНБ да заема други позиции. Най-малко политически. Да, професоре, чудя се, това е съвсем, как да кажа, проверка, както се казва, на първо време трябва да направя тази проверка. Съгласна съм. Пишат се промени в Конституцията. Логично е да се провери дали това лице може да поеме такава функция. Питайте авторите. Да, просто се замисля. Питайте авторите. Не е ли странно? Така е, странно е, да. Аз, когато подготвях своето становище, за всяко нещо, което съм писала, си направих справка. Нали, отворих, прочетох. Може да съм пропуснала нещо, но все пак основните неща ги погледнах. Разбрах, затова хубаво е да се търси такава фигура. По-скоро дори за мен е по-важно, което са други модели за служебни правителства, да не могат тези служебни правителства да взимат дългосрочни решения за съдбата на България, да речеме, на страната. Т.е. стратегически или както се случи, да бъдат подменени шефовете на службите през служебно правителство, назначено от президента и след това с предложение от това служебно правителство и указ на президента. Малко сам със себе си взима тези решения. Тоест някакви такива ограничения могат да бъдат търсени. Разбрахме, че по тази промяна категорично сте против по така написаните текстове. Ами в този вид те не могат да работят. Да има кръг, но не в... Не могат така, както се дадени. Вижте, то е доста... Да не объркваме и зрителя. Първо имаме една хипотеза, после ако не стане втора, след това трета и последната е да бъде излъчено служебното правителство от парламента. И тук следва логичния въпрос. Ами той парламент, ако може да избере
такова правителство, защо се занимаваме с други институции. Сега, да погледнем и към главния прокурор, защото някои ваши колеги изразиха мнение, че пък се отива в другата крайност. Твърде много ограничаване на правомощията и въпросът е защо не е главен прокурор, ако ще действа така самия той. Какво мислите вие? В това число добавям и Висшия съдебен съвет, чиято идея на депутатите е да бъде разделен на отделни две звена, нищо общо да нямат помежду си съдийската и прокурорската колегия. Той сега е разделен на две отделни звена и оставен пленума с някои общи въпроси да се решават. Всъщност препоръката, която даваме повечето хора, които сме гледали законопроекта, е за това, че може би ако въобще бъде премахнато общото тяло, има спор най-малкото дали не трябва да се прави от Велико народно събрание, но дори Венецианската комисия казва, че все пак може би е хубаво да остане някакъв орган или някакъв механизъм, при който всички от съдебната власт, а при нас тя е конструирана на конституционно ниво от три системи. Съд, прокуратура и следствие, да имат допирни точки. Интересното е, че Съюза на съдиите, които са били винаги привърженици на големи реформи в начина по който да се организира структурно и кадрово съдебната власт, също казват, че не е лошо да има такива допирни точки. Всъщност става въпрос за обучение на кадри, за бюджет, който се гледа от и се внася през бюджета на закона за държавния бюджет, но е самостоятелен за съдебната власт. Иначе необходимостта от някои промени са на лице и те трябва да се случат. Какви са тези промени? Те не станаха при последната изменение на Конституцията. Съдийската колегия трябва да бъде съставена по начин, по който съдиите да доминират при вземане на кадровите решения. В проекта това е предвидено и мисля, че ще се запази в окончателния вид. Проблема е по-скоро при прокурорската колегия и главния прокурор, като тук критиките и местни, и външни са, че има риск от начина, по който е предложена прокурорската колегия да бъде структурирана, да се случи политизиране пък на самия орган, което не бива да става. И втората критика е това, за което ви попитахте. Дали през отнемане на част от правомощията на главния прокурор не се отива в другата крайност. Има такива опасения и има защо да се мисли, защото на прокуратурата по принцип е централизирана йерархична структура и ако главния прокурор му се отнемат подобни правомощия, той става един най-обикновен административен ръководител на една структура, която не може да се занимава с всички теми, които са свързани с прокурорската дейност. И там риска е дали няма пък при това положение, защото ще е административен ръководител само на Върховната прокуратура, да се появят 28 местни феодали, вместо да имаме един, с който да имаме решаване на проблеми. Да не стигнем до там. Трябва да се погледнат, да се помислят тези проблеми. Професор Михайлова, на финала сме на нашия разговор и ми се иска да завършим така. Какво се случи през 23-та година в правосъдната ни система? Визирам конкретно събитията от май месец, с късането на оставки. Визирам оставката на вече бившия главен прокурор Иван Гешев. Предсрочното му освобождаване от Висшия съдебен съвет. Политическите заявки също като приоритет. Изведнъж това стана приоритет дори на формации, които никога преди не бяха говорили за неговото предсрочно освобождаване. И като се утаи това цялото нещо, ако си го представим така, като една мръсна вода, която се утаява, какво остана и на къде сме тръгнали? Това, което видях аз и моя прочит. Разбира се, да. С оставки, атентати преди това. Пропуснах, да. И цялата тази какафония. Да. Реакциите, исканията от страна на политиците на оставки, натиска след това
за получаване на такава, разкри нещо, което от много години го говориме за политическа намеса в независимата съдебна власт. Затова сега промените, които се правят, трябва много внимателно да се преценяват, да не се стигне до следното. От една страна да търсиме решение, което да не е с такава политическа намеса, но накрая резултата да е още по-голяма политическа намеса. Сложна задача, защото независимата съдебна власт е независима. От друга страна, тя е независима в рамките на своята правораздавателна дейност. Прокуратурата трябва да е отчетна и това е един от проблемите, които има в българската конституционна и законова уредба. Много се надявам, че депутатите между тези срокове, в които сега течат, ще чуят всички критики, ще бъдат по-внимателни и да направят нещо, което да е добре работещо. По-добре да го забавят. Аз чух едни срокове, бързо-бързо сега до декември месец, край, приключваме. Знаеме приказката бърза и бавно. Важно е резултата, а не да отчетеме срок и да прережем лента, а резултата после да леле какво направихме. Да, и да не е от каша в каша. И да, се чудим и как да не е от каша на каша и да не е от политизиране в още по-голямо намеса на партиите. Беше удоволствие за мен, професор Михайлова. Очакваме ви отново. Благодаря ви. Да видим, ще изчакаме да мине известно време. Да видим проследим какво ще се случи, как ще премине обсъждане, евентуални нови промени, коригиране на така предложените. И ще ви поканим отново. Благодаря ви. Уважаеми зрители, новините сега.